какво става? Днес Cinema 4D ще ви покажа как да се направи 3D текст плюс Explosive Effect. Много е лесно. Значи трябва един текст, примерно XD Мая. Тук, чакайте малко. Тук това ще го направя на 100. Да знаете, ама някой път ми се прецаква, някой път ми се прецаква нещо. И след като сложа Explosive Effect и после ми се рендва. В смисъл не ми се рендва текста, не знам що. Ама сега какво ще да правя, че да правих. Да. Сетих се. Шериф ще да сменям. Примерно такъв файл от мен до мен. И сега. И какво да ви кажа? Трябва да си копирате още веднъж Extrude Merge. Като задържите Ctrl, задържите бутона и го преместите тук и ето същия текст се получава. И така. От моят графия ви трябва фактор. Факторка текст. Фрактура е аз тя. Фрактур. Сега. И после на това вместо 100 правим 50. Нали? Връщаме си така. Наместваме си това тук вътре. Не е задължително да е много перфектно, просто гледайте към средата. После от тук капс, филет капс. Опа, 10 см давам. И сега си приготвим примерно материалите. Опа. Това са материалите, с които аз ще правя това, да е иначе някакви специални материали. За приготвяне ви трябват. А тук какво беше тук? Опа, тук пише 0. И сега. Това ще го добавим тук. Това тук. И гледайте ли, текст свети. Готинка, нали? Вижте как хубаво се свети. Чакайте малко. И после това нещо задържаме Alt и G. И после вкарваме Fractor. И от Fractor е тук Export Segment. И сме готови с това. После от Explosive взимаме, добавяме тук. И нали тук е нулата. Ctrl и Strand натискате. После от... това ще го направим 200. После отивате на 200. На 100 пак Ctrl и това. Готово. И ето, как ви казах, бъгнаме се. Не знам що. Ето как се получава, обаче после като се рендват и всичко се бъгва. Не знам шо. Ама кеф я гледите. Аз си бях направил супер интро с така 100 ефект малко. Това е река. Изчезнаха ми буквите, май като го ренднах, само бутя екран ми се беше. Ето като и сега гледайте. Иначе по-яко. Зали ги махам това и поне му някакво готин надпис, че от тук някакси е така да си въртите, пак става за интро. Но кефи както се тими, това беше от мен.
Супер лесно е, мисля още такова урочища да правя за най-различни неща си, има 4D, Virtual DJ и така нататък. Аз ги имам това ден на ден, ай чао, другия път.